Хора, днес ще направим на PvP. Тук ще игра на PvP с тия гумца тук. Както виждате, добре, даже съм с хак, защото той самият сервер всеки втори е опнат. Хакове има постоянно, защото пък не си сваля хак. Добре, да почваме. Тук само отгоре ги пречаквам. Като идват. Коста пич. Бъркат. Охо! Въх, колко айтеми. IP-то ще бъде долу в описанието. И чак, че то си идва. Мали сега. Ще пречекам тук. Коста. Предупреждавам тук всички енчанти, включително и админите ги използват на PvP. Те са, ако добре виждате, енчантал 1000. Него топича. Как пъти на главата. Се малко да разнообразя. Да има такова. Его. Ух, май за набрък. Коста. Ако чувате този звук, това е от PS3-ката ми. Брат ми игра. Съжалявам. Ни път не мога убият. Ох! Тук някакви мятат хайта ми, които не ми трябват. Ако ви лагва, съжалявам. Как беше? Опа. Охо, ягуар коста. Чак малко е, те колко са, бе? Въй... Общо взето сервера е готин. Охо, пичка, де? Вей. Бързо. Сега ще ме убият. Хубаво, че спасих айтемите. Знам, че някои от вас ще кажат, че съм нечестник, в смисъл, че игра с хак. Само да преброя точно с тия, които са бия, абсолютно всички са хак до един. Така че не мисля, че има голяма разлика. Между другото, пича тук си чака, обаче нещо не е познал. Охо. Майко глави.
Дай, без тях, някакви ферми. Бой! Много е възможно даже да ме паднат. Само да кажа още нещо, тук тези, които уж казват да не играем на... В смисъл за админите, те, които са с геймод с ранкове, уж им казват да не използват геймод, в същото време те го използват и даже килят на PvP с геймод. Тук абсолютно всичките еншанти са на 1000. Не знам даже за какво са ми. Извинявам се пак за лага, просто сървърът е... Не че с много хора ми просто има бъг в самия сървър, не е в нещо в компютъра ми. Компютърът ми е доста силен. Добре. Ето го то нашия красавец тука. Ето го. Това беше един от геймодите на PvP. Който аз не можех да убия. Че лагва, ужас. Чакайте, дай да не хабя тука войте. Между другото в Home имам доста много такова. Да, аз направо да изчезвам нагоре. Бързо. Бързо. О май дис. Готов. Ето го. Ето един от геймовите. Това е толкова... Това не ми останаха почти тази айтемите, които спечелих. По принцип ги губя заради такива като... Ето този пич тук. Така че най-добре да побързам. Ето го, той е тука. В принцип мен не ме е яд, когато губя на PvP, обаче ме е яд за тези хора, които примерно използват гейм моди. Аз поне съм... добре, аз съм с хак, аз поне не използвам да речем такива годове гейм модища и штурти и тем подобни. Тук абсолютно никой не спазва правилата. Ето го. Вие сами забелязвате как не може този пича да го удари. Ето той в момента си флейва. Общо взето... Така стоят нещата в този сървър. Малко е тъпо. Аз по-добре да не се показвам, че то с... И... Да, аз направо да си отида там, че това нещо не ми хареса. Аз по принцип само да кажа за хака. По принцип аз си го свалих, защото и други хора го използват много. В смисъл, убиват ме постоянно с хак, с геймоди, с всякакви неща. И просто това не ми харесва и реших аз да се заредя с някой хак. Така. Същото моя хак е Хазуни. Не кой знае какъв хак, но поне върши работа. Все пак, ми виждате, че някои даже използват
гейм мод на PvP и такива. Не мисля, че е много честно. Даже въобще не е честно, че аз използвам такова хак, но може едни да използват, други да не използват. Басва, че от тези трима тука, или двама са някой хак. Ето е FPH. Защото е примерно хак. Но това не ме касае мен. Колкайте ми говорим те. Чак малко, това е Enchant Release. Оле, четах до хома. Всичко тук, което виждате, тези работи, всичко е Enchant. Няма да показвам по-голямата част. Опа. Чак малко бе. Enchant кола си взех. Добре, тука. Надявам се клипът да ви хареса. Знам, че игра с хак, но знам дори, че някой от вас ще каже, че съм нуб, че съм какво си. Ето го нашия човече си флейва. И... Те гати. Чак малко, коста горе. Даже само да препоредя още едно важно нещо. Админите тук по някакъв път си правят тролва с вас. Всъщност, ако въобще може да се наречат админи, защото те за мен не са админи, просто кой админ би ти влязъл вкъщи и би те тролвал, аз просто... Чак ми стана чудно. Колко попуци, колко нещо... В моята глава. 7 пъти. Глава, която нямам. Да ви покажа колекцията ми от глави. В честа имам още един пълен чест догоре. Така. Някои админи тук си спалват. Мисля, че тази музика идваше по принцип, като се спал на Winter Skelet. Трябва ми храна. Ако се чуете откъде съм взел толкова много такива, смисъл, голденки, то в принципа ни админи ми ги даваха. Но някой от вас сигурно ще каже, че съм ги спечелил от хака. И да, по-голямата част от хака ги спечелих, наистина, признавам. Отиваме пак тук на Warp PvP Time. Или по-скоро беше Warp Time PvP, грешка. И за малко. Чакайте, се пусна така на F5. Това съм аз. Ето даже тия лапенца тук ми правят мир. Защото знаят, че ще умрат. Но аз всъщност с никой не ставам тим. Определено, по принцип, когато стана тим с някой, свършва зле. Примерно аз убия някой, той после мен ме убие с той, който съм тим и сещате се. И с това не ставам тим.
Ето, дори сме чувате как някои админи спамват Winter Skeleton или подобни. Мисля това да е клипа. Ако е така, харесайте клипа, не забравяйте да се абонирате за мен. Ех, като за последно исках да убия тоя. И това беше от мен. Аз съм Мистер Дакс. Посетете канала ми на YouTube. И чао!